дата за избори. Друг кандидат. Име за служебен премиер имаме ли? И дата за избори. Първо, нека да уточним, че в момента всички преживяваме вторичните трусове от злополучните промени на Конституцията, които имат дори по-разрушителен ефект от процеса на тяхното приемане. И това, че тези промени вече се връщат като бумеранг върху техните създатели, не е най-големият проблем. Проблемът ли е, че те вече ерозират устоите на парламентаризма и на редица важни институции в държавата. Знаете кои са? Това е Народното събрание, това е Българска народна банка, Сметната палата, омбудсмана. От тук нататък, и съдейки по това, което се развива последните дни, трябва да ни е ясно, че професионализмът не може да бъде повече водещ критерий при назначаването на ръководството на тези важни институции. Всяка партия вече ще търси удобен и лоялен към нея човек, в когото ще привиждат бъдещ евентуален служебен министър. Имате ли отговор да и ясно ли е кой ще е следващия служебен премиер? Или ще оставите Димитър Главчев? В момента водя разговори с тези хора. Някои от тях са дори извън страната. И ние трябва да се отнесем изключително сериозно към всяка една опция, защото те станаха изключително малко. Това е важен въпрос. И също така да използвам, че вие сте тук, да уведомя, че утре в 17 часа каня парламентарните групи за консултации във връзка с назначаването на служебно правителство, както е по член 99. Но там трябва да присъства кандидата за служебен премиер на тази среща, поне предишния път присъстваше. Не е задължително. Конституцията допуска и двата подхода. Да има кандидат за премиер, който да присъства, и да няма кандидат. Да разбираме, че утре няма да има кандидат за премиер. Когато назнача служебното правителство, съответно, тогава веднага ще обявя и датата за изборите. Наясно ли сте с преговорите за сваляне на Рая Назарян, които се водят от няколко партийни формации? Последната среща, една от предпоследните, беше на 2 август в офиса на 7-8. Се срещнаха Кирил Петков, депутати близки до Доган, Костадин Костадинов, който лично срещнах, и други, Атанас Зафиров от БСП. Наясно ли сте за тези разговори за сваляне на Рая Назарян? Аз вече много ясно заявих. Не ме замесвайте, не участвам в никакви конспирации, в никакви така наречени преврати. Моят стил на работа е винаги бил ясен и открит. Ако някой се правил сметката да отстрани госпожа Рая Назарян, за да сложат удобен за тях председател на Народното събрание, явно тези са забравили, че последната дума в този процес имам аз. И аз никога, трябва да е ясно, няма да назнача този човек, ако ще и да е Господ, защото никога не бих легитимирал едно такова омерзително отношение към българският парламентаризъм. Добре. 13, 20 или 27 ще бъде... Скоро ще разберете, съвсем скоро. А има ли представители на президентството?